Не мога да седна, чадо. Абе, защо не може да седнете? Вчера дявола ме облада. Не. Ти кога ще джаскаш, бабка? Баба са разгонила! Как ще джаскам, бе? Ти добре... Да ме да ми изтъпне по на мозъка да кажа. Баба ти направи рота! Как не ме хири? И ние като боди, че дай нас не обладава дявола да го ева. Защо? Вие какво беля носите? И аз съм без гащи. Скъсая ги на трактора! Уважаеми зрители, вървиш си по улицата, блъснете кола, запознай се по-надолу с някоя банда, поблъскаш с нея и си идеш. Аз ти съм се оплаквал като вдовица за кур, банчурба. Нали ме разбра, кое си да кажа? Де факто. По принцип, затова ще ти покажа един фокус. Топче. От няма топче. От, сега гледа. Добре. Тази универсална симпатична клечка за зъби. Вижте колко е симпатична. Леко е фин елеганс. На невероятна коледна цена от 39 лева и 99 стотинки. Знаеш ли я тая? Кажи ми, бе, Ванка, кой натръсни снежанка? Добър вечер. Да, господине. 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 Това не са свине, бе, това са свиня, бе. Да, добре, господине, Пуй заповядайте. ще мога да прибия. Да, заповядайте. Можеш да през дурвата до мене. Да. Само че викат шнела, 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 вудеба, я. Моля ви да ме прекъсвайте. Страхотни конкурси. Евала на Галеров танцува страхотно танца за ебейки го. Ние сме... Благодаря. Искам също да поздравя Еврото, страхотно танцува. Ще се върна на темата си. Аз съм манекенка и работя на модния подиум вече 15 години. А как се радвам! Или другото ти приличам на някой. Ами не знам на кого да ми приличате. Че аз съм на Владо Дибов от Five Stars. Само за българи. За чужденци е друго. Аз много обичам да... умирам да возя чужденци. Умирам като ми кажат карай към морето. Кев, като тръгна по прекия път. София, Видин, горе ги кача. Сандалски, Русе, Малко Търново. Оттам ферибота Варна или Човск. Bambus. Lambos, tambos, carabambos, timbalero. Добре, горе. Тумбаки с бамбус холестеролиста. Одиш ли си по село? Ода си по село, оти. Ми иди си, какво седиш тук като суло дърво бабаб? Долу мазето на автобуса съм сложил 2 бидона кисело зее. Да. Матикан, това зее, юти. Значи като иде и като се изража, ми пари на гъзарец. Сега Не говориш такива работи. Здрасти, Годжи. Те, дръва го за гошки. Просия съм. Да. Ти знаеш ли къде ада да го е? Отде да знам къде ада сега. Ада е на стадион Миньор Перник. Ако не вярваш, питай пророка Сашо Диков да го е. И него и неговите повторения да ги е. Снеже! Мръдни ма снеже! Живни малко ма снеже ма!